На 15 януари второто заседание по делото, с което инициативен комитет обжалва решение на Общински съвет Дупница относно провеждането на референдум за излизане на общината от действащата асоциация по ВиК. Предишното заседание беше в края на ноември, но беше отложено заради подадена молба за отлагане. По същото време имаше заседание Общински съвет Дупница. Припомням, че през август местния парламент не даде разрешение за провеждане на местен референдум за излизане на общината от асоциацията. От инициативния комитет призоваха заинтересованите граждани да присъстват на заседанието на административния съд. Призовавам също така всички, които се интересуват от това дело и от референдума, който ще бъде проведен, тъй като отново казвам, че законът е на наша страна, да присъства заедно с нас в залата на административен съд Кюстендил от 10 часа, за да можем да покажем, че ние не сме се отказали от тази борба и че тя няма да приключи без ние да си кажем думата и община Дупница да излезе от ВиК асоциацията, която е отровна за нашето ежедневие. Очакваме съда да си спази преди всичко закона, решението, незаконосъобразното решение на Общински съвет Дупница да бъде отменено и референдума да бъде насрочен. Като споменах закона, ще цитирам част от законовата рамка от Закона за водите, конкретно член 198а алинея 3, който гласи, че границите на една обособена територия могат да бъдат променяни от решение на Общото събрание на ВиК асоциацията или, подчертавам, или от Общински съвет, от решение на Общински съвет. Сега ще влеземе в 2021 година, когато Общински съвет вместо да излезе с решение за излизане от ВиК асоциацията, община Дупница да излезе от ВиК асоциацията, Общински съвет по-скоро излиза с решение за включване на нова точка в дневния ред на ВиК асоциацията на общото им събрание, за да се обсъди и да се дискутира и да се гласува дали или като цяло община Дупница да бъде освободена от членство. И естествено ВиК асоциацията не освобождава община Дупница от членство. Тогава видяхме как едни видни дупнишки политици, така да ги нарека, подскачаха на барикадите и обясняваха как това е бил единствения начин община Дупница да излезе. И в този случай те използват самата ситуация с цел популизъм. Това са същите тези хора, които обвиняват нас от Възраждане и инициативния комитет в пълен популизъм. И за това аз искам да призова също тези същите видни политици утре на делото в 10 часа да присъстват в залата на административен съд Кюстендил, за да можем да видим закона в крайна сметка на чия страна е.